Давам ви малко контекст какво се случва. Значи, от 4 дена 5 вали да си ебе майката, не е спирало. Очаква да е по-кално, мама, както гледаме горе-долу добре. Не бех изкарвал мотора от седмица горе-долу, откакто ходихме по ком. Горе гледаме валело снег, това обяснява защо е толкова студено. Е юни месец почти, what the fuck. Ще има снег там, бе. Добре, както и да е. Значи, мотора вече успях да го нацапам, докато стигна от тук. Та ще повъртим малко днеска, ще видим какво ще стане, дано излезе някакво видео. Просто нямам какво друго видео да ви снимам за момент, защото е последен ден почивен. Късно е, 7 и нещо е 8, няма с кой да карам. Ще повърта малко сам, да мога ви кача нещо и за по-натам ще мислиме нещо. Ай съм забавил карането заради тия, не знам дали вижда това щупения болта и тука и тази права отверка тука. Тия са ми за обезвушаване на амортисьорите, понеже ако се не обезвушават, както аз правех, става налягане вътре от маслото и избиват и изпускат. И този болт се щупи и няма как да обезвъздуша този кол. То го обезвъздуших, ама то няма как. Затова съм поръчал нови, които не са болтове, с такива иглички, деца му се натискат за спадане, а обаче ще дойдат в сряда, днес е понеделник. И да. И чудех се много днес дали да снимам, защото като се прибера трябва да го обезвъздуша някакси, пак той едва ли ще стане. В смисъл, мога опитам с чук да го избия това, да го развърта леко, ама ме е страх, че ако се щупи цялото, няма мога да го отвия после. Ама ще видим. Аре, ще направим една лекичка, така да видим какво става, къде е кално, къде не е. Али там има някакво дърво, че го мръднем първо. Ще не закачим на него, че е весело. Беше бая кално. Докато даваш газ е добре, върнеш ли газта си като народна песен само. Тук ще се потъва предполагам. Аз не съм карал последно година тук. Ама ще почнем и изкачваме.
Абе, трябва да се полугази малко, стане добре. Стане добре, но първо трябва да го полугазя малко, защото... Навътре ще вънка ще има лоса голяма стопа. Почна малко да скача вече. Много е кал надолу. Поправя се, много е кал надолу. Пак казвам, от лошото на предната спирачка е. Само капи. Само това вираж. И надолу като спускам също. Доста съм изгубил форма, това казвам. Много съм бавен на виражите, хвързан са яко. Нещо издрънче много на пластмаса.
Все едно, че закачих нещо някъде. О, да. Това стоя тук, принцип. Да го е. Така и не разбрах как се е чупило. Това леш. Мислех, че е гарда, защото е малко такъв и мога да опрел гумата, но направо си опира. Дали не иде до нас за свински опашки, че това ако опре там, ще чупа гарда, може да се метна. Така че майче ще отидем до нас, да сложа една свинска опашка и ще дойда пак. Спирам камерата сега и после ще се включим пак. Май закрепих работата за две свински опашки, а тук не са много стегнати, колкото просто да го държат, да не ходи на танкан гумата, че ако ги стегнат се късат. Сега установих, че отзаде на капота имам две спици, къде, или три, не знам къде са заминали и дрънчат яко. И ще направим още 3 обиколки макс и ще се прибирам. И по-натам ще гледам да купувам комплект спици направо. Едната свинска опашка се скъса. А не се стегнат. Аз не можа да стигна скоко тук. Продължих съм долу. Човек. Нямам никакво сцепление. Сега трябва да метна по пивката. Да трябва да кацам танка и като снако дела. Поне 3 метра направо. Добре, това беше екстра. Това беше къде трябва. Скъса се. Еми пичо, това ще е. Не мога карам така. От опит знам, че карам така без
Защото понеже, нали, долу на самия гард има 3 болта. А мене само един имам резбат, други ми я прави бана резбата долу. И като сложа болта и пада. И е на един болт гарда, а то жилото се държи на гарда. То не е жило, ми маркуча. И при събирането на мотора това отива навътре и влиза в гумата. Самия гард. И като влезе гарда в гумата, се къса долу на болта и чупа гарда, спирам, не мога да се движа. Така че това ще е за жалост. Ще ми също няколко обиколки я направя, защото така харесва ми пистата. Ама за жалост няма да е днеска. Това ще го оправим, да е. Ще видим да направим резби доле. Ами е по-важна капата да оправим са отзад. Сега ще ги стегна тия спици, като се прибера да видя как ще е като ги стегна. Ама то имам и няколко чупени, така че рано или късно ще трябва да ходим да сменявам спици. То проблема реално не е смяната на спиците, лесно ще купа спици, ама проблема е, че трябва да се ходи да го карам на такова, да я балансират, да върви направо, да се не криви и такива работи. Ще е много разправя. И това ще е. Лайк, subscribe. Шервайте видеото. Надявам се да направи някакви гледания, защото последно време нещо ми става с видеята и Сезор правят по 1000 гледания. Имаше 2-3 клипа, къде ги намнаха много, които дори нямаш нищо съществено в тях, просто карах на дадени посоки без да има нищо интересно, като скокове, гора, камъни, стълби и такива неща. Не знам каква е логиката. Тия другите видеа се гледат повече, отколкото тия, на които реално се случва нещо. Но както и е, вие знаете. Ами, това ще е от мене. До следващия път.